Казвам се Никола Петров Николов от Черноморец. Брат ми е от село Резово живей. Докарахме го тук с надеждата да бъде спасен, тъй като не можеше да ходи, не можеше да се движи. Болниците не го приеха. Обикаляхме от болница в болница, никъде не го приеха. И най-после намерихме спасението в този хоспис. Доста време се мъчихме, докато можем да му помогнем. Открихме доктор Миладински, който при сърце взема нещата и започна лечението. Сега, докторе, чувам, че искат да затварят хосписа. Аз не съм съгласен с това нещо. Не само аз. С всички хора, които живеят в хосписа, съм говорил, сме разговаряли, всички са на това мнение. Ние няма да изведем хората от хосписа. Преди няколко дена додаха социалните тук, принуждаваха ни да изкараме близките от хосписа. Всички бяхме категорични, че няма да ги изведем от хосписа. Дори аз подписах декларация и много други подписаха декларация, че не искаме да бъдат изкарани. Аз се казвам доктор Димчо Миладиновски и също така и съм и председател на Националната асоциация на хосписите в Република България. Фирмата, която управлявам и съм собственик, Хоспис Миладиновски, е атакувана от различен тип държавни институции, все с цел да заличи тотално нейната функция и работа. Това е първия хоспис в област Бургас, където разполага и със сектор за тежко болни, където тук пациентите идват. Това видео е да ви покажа как функционират държавните органи и как мачкат едно лечебно заведение и един дом за стари хора с физически увреждания до максимум. Хоспис Миладиновски като институция работи вече 10 години. Предоставя палиативни грижи на терминално болни пациенти и хора с много други увреждания и заболявания. Не сме имали драстични предписания през всичките тези 10 години. Никога не сме имали глоба. Като единствено предписание ми е да дам алгоритъм за работа, как се работи с тежко болни. Но случайно при мене попадна нищо, което и по времето на преди 9 септември в Република България не се е случвало. Тоест, да се изведат хората на сила, защото тук е заличено, и да се разселят по институции. По кои институции? Хоспис държавен няма. Има 2 дъщерни дружества, които са в град Перник и град Кърджали. Къде ще ги водите тези хора? Искам да ви покажа декларации на близките и на самите пациенти, където декларираха всички институции да ги оставят на мира и те да останат тук в Хоспис Миладиновски за палиативни грижи. Същите такива декларации са дадени и в социалните служби. Те непрекъснато им се обаждат и ги карат, като ги заплашват с полиция, да бъдат изведени от тук. Винаги съм казвал, че съм насреща, не само аз, тук и другите мои колеги, които са в асоциацията, че ние сме готови да съдействаме и да създадем една нормативна база и да помогнем на държавата, за да знаем кой как и как трябва да работи. Съда да каже кой е крив, кой е прав. И да вярваме в правова държава и да не позволяваме това да се случва отново. Бъдете до нас, защото ние винаги сме били до вас. Благодаря.